А ето едно мое. Възможност, друг път. Време за ред напред. Тук се говореше за музика. Аз съм от музикалния род. Дядо ми беше основател на движки хор, друг оркестър. Баща ми свирише на балкон, след това на тромпет. И когато дядо ме научи да свира на акордеон, се джанкахме. И вместо музикант станах танцор. Джанкането е растителният вариант на джанкането. Това е като любовна игра на билярдни топки. И бях в групата на Станимир Енчев. Изиграхме поезия на случайността на първия национален конкурс за съвременна хореография в Комато и взехме първо място. Освен това съм като човекът творил съм участник в първото издание на България Търсимо танци, както беше шегата на Зирок. Човек винаги може да изразява своите дарования. Тоест, от всичките думи във български език използвам не талант, не дарба, а дарование. И бил съм и от другата страна на статива. Тук в София успях да бъдна една своя мечта, да бъда модел голо тяло в Националната художествена академия. И там имаше един надпис, че за да си артист, ти е нужна доза лудост. Работя с каменна задария и там шапите е подписа на майстора. Пътувал съм много. Пътувал съм от Синт Мартен през Азорите, Кашкай, Ларинея, концесион линия на Чатието, Гибралтар, Форментела, на Балиарите, Сардиния, Сицилия, Атина. Това са 5000 морски мили, 8000 км, 8 часови пояса. Това означава една трета свят, наведнъж. От Антилите до Азорите са 20 дена, в които вижда само океан, пълно обезземява, което е полезно за човек. Дава му крила. И се убедих, че и на Карибите са на мода колибите, не само в България. Благодаря. Може ли да повториш името? Името ми е Димитър Александров Петров. И ДАОП, това ми е подпис и псевдоним. Участвах на времето в един проект на Галерия Пистолет, който се казваше Красота, хигиена, младост. И тъй като има и станах един от артистите в София, и тъй като има и друг Димитър Петров, реших да съм ДАОП. Нали, дивак, алпинист, пещерник. Иначе, във всяко нещо ме знаят по различен начин. В смех йогата ме знаят като ми-така. Изповядвам и разгледам на радостта, който се състои в следното. Имаме 4 радостни дейности. Пеене, смеене, играене, танцуване. Когато извършваме поне една от тях през деня, всеки ден е като рожден. Благодаря. Благодаря за показване на начина на изразяване, как може да е артистичен, дори в как се представяш. Аз съм човека с думичките. Да, личи си според поезията. Имаме още една история.